Детектив Кромуел. Да, това не е добре, защото тази сутрин не е било хубаво. Аз знам какво станало. Един, който се казва убиец Боб. Да, аз съм го чувал. Виждал съм го, той убил 20 бобчета там. Да, сър. Гледал ли си вътре? Не, сър, но искам да видя. Тогава да влезем. Моето Господи, какво масика. Трябва да имам дозен, защото имам много повечето. Не ми трябва този пистолет повече. Тия са бобовете на капчино. Това не е никакъв гангвар. Капчино си е направил много лош пистолет, който може да убие всички, но само че е щупен. Това е нещо друго. Тогава едно нещо е истинско. Да. Детектив Кромуел, видях нещо. Стия. Убиец Боб. Какво направи това? Този човек е направил добре. Имаме компини. Хайде да ходим. Сприета! Това е полицията. Лоша идея. Махни се от колата, да видя твоите ръце горе. Лесно, лесно. Моля, полицайко, не ме удилите. Гледай го. Вейган. Аз знам, че си тук, детектив Кромуел. Какво правиш тук, Вейган? Май нещо стана на страшната ми къща, когато пуснаха парти. Това е на Капучино. Ти знаеш, че Капучино е много искал да убие много хора. Всеки път. Сега ти си арестуван. Чакай, за какво? Добре, виждам ти пистолет.
Franco, сега няма да ти го трябва. Еми ти няма да го направиш това. Да, ще го направя и аз ще слям с тия. Вие деца готови ли сте? Аз искам да гласувам. Ти знаеш, че моите приятели ще дойдат тук да те пребият, Кромуел, ако искаш да ме раздаш, Кромуел. Остави го. Какво? Къде остави го? Не е арестуван. Пистолет ми моля. Хубаво. И сега, Вейгън, ти си прав. И сега, ти си най-правият човек, но пак си лош. И каквото си направил е било малко рибкрим в торца. И твоята кола е паркирана недобре. Трябва да паркираш добре тук, като не те харесва. О, и Вейгън, вземи това. Добре, аз не съм единствения след капчи. Деня. Някакъв човек е пребил, а един поп е застрелял 20 хора в това парти. Какво се случва там? Значи трябва да застреля един. Това ще повърши работа. Полицай. Кой е това? Сега някой ми звъни.